Бин Баши Османа, който през 1864 година на 14 август претърпя своето поражение от Петко войвода и остана без една вежда един мустак, чака денят на своето отмъщение. И ето, че през 1870 година, през пролетта, Османа се явява при Вали Паша в Одрин и го моли да му даде възможност отново да преследва Петко войвода. Осман ага обявява и награда от 5000 лири за този, който му донесе главата на Петко войвода. Понеже Осман ага тормози и изтезава в калушите населението, Петко разполага дружината си на едно скрито място в околностите на село Челушкьой и Петко, като чува това, решава да се предаде, като отива в една колиба, ранен с превързан крак. Там той пише писмо на Осман ага, че иска да се предаде, но когато Осман ага прочита писмото, мисли, че това е някаква клопка и затова решава да не отиде на срещата с Петко войвода и решава да се пребере в Одрин при Вали Паша. Така приключва уреждането на сметката между Петко войвода и Осман ага, без пушка да пукне, благодарение на голямата смелост на войводата. След това има временно затишие в Родопските гори, в което време кръкът на Петко оздравява и той е готов за нови подвизи. След случая с Осман ага, дружината на Петко войвода всява страх сред кара-галарите и в края на месец април 1870 година дружината на Петко води кървава битка с изпратена към него потеря. Петко войвода се бие като лъв. Раната на кракът му отдавна е вече заздравяла и той вече не помни за нея. Където се появявали баши бузуци, за да отведат и потурчат млади момичета, Петко винаги се появявал там на време. Когато потерите си отивали, народът от селата празнувал с хора и ръченици своето избавление. Петко войвода е на 26 години. През първата половина на 1870 година следва временно затишие, затова дружината се установява в околностите на село Кешан, където Петко войвода се сприятелява с Сидерис, баш хехаята на големия богаташ и чифликчия Хакъбей. Сидерис винаги носил новини на Петко войвода, които, като били проверявани и се оказали верни, постепенно спечелили приятелството на младият войвода. Сидерис имал 4000 крави и говеда и 25000 овце, от които давал на дружината. Една вечер Сидерис извикал Петко войвода в къщи, за да му каже важна новина. Сидерис се престорил, че го боли корема и когато Петко се навел да сгрее ракия, се метнал върху гърбът му. В същото време залп от 50-60 пушки изплющява в къщата. Петко намушква с ножа Сидерис и угасва огъня да не се вижда какво става в къщата. За да пробие блокадата, Петко решава да вземе два големи чувала с ярина, през която куршумите не могат да преминат. Така той успява да си пробие път през блокадата. След като Петко успява да избяга, Хакъбей, който е началник на Сидерис, подлага на изтезание и на избиване българското население. И така Хакъбей кроял планове как да хване войводата. И така черкезите пуснали слух, че Бюрюк Петко куршум не го лови. И този слух до края на Петковото хайдутуване се разправя като гола истина, въпреки че войводата има върху себе си повече от 10 рани. За да има сигурност, Хакъбей заселва черкези в едно от селата, които да са му постоянно под ръка, когато се появи Петко. Докато за Хакъбей тези черкези представлявали опора и щит,
За местното население те представлявали истинска напаст, защото не обичали да работят земята, за да се хранят, а живеели само от грабежи. С тези зловещи черкези трябвало да се справи Петко войвода, за да си отдъхнат селените в околностите на чифлика на ХК Бей. Една сутрин, докато черкезите спяли, дружината на Петко нападнала чифлика и разгонила оплашените черкези. Около месец след опожаряването на черкеското село Куюн-Тепе, Петковата дружина се сблъскала с преследвачи в околностите на същото село. Следват отново битки с потерите, едната на 18 юни в околностите на село Акходжа, а другата на 12 август в гората Курудак. Петко бил заобграден от многоброен баши бузук. В тая уедина на гора сред равното поле, в гората и извън нея, Петко войвода цели 22 дена ожесточено и смело се бранил, докато на 22 ден все пак успял да се измъкне с цената само на един убит и една лека рана върху левия му крак. В тази неравна битка 30 жандарми и един юзбашия били проснати на бойното поле. След военната несполука в Курудак, която е суха гора, турските власти в Кешанско предприемат друга тактика. Не да се преследва хайдутина, а много по-лесното – народът да се принуди сам да предаде Петко войвода в ръцете на властта. Енуският каймаканин Тахир Бей се наема с тази работа да преследва и залови Петковата дружина. През есента на 1871 година Тахир Бей залавя невинни хора и ги изтезава в калушите. Някой тропа на вратата, Тахир Бей. Добра чест, Софта ефенди. Беят ви очаква. Ще направя да пием по едно татла кафе. Носи важно съобщение от галиболският първенец Халил Бей. Това, което правиш с раята в калушите, не е добро пред Аллаха. Аз съм Петко войвода. Убит си, ако си мръднал. Пускай всички от калушите, че къщата ще ти е превърна на пепел. След няколко писма ХК Бей сключва мир с Петко войвода, като сключва облог за 3330 турски лири. След това Петко се е заканил да накаже и араб Ага, който тръгнал от село на село в ония места, където Петко върлувал. Пратете много здраве на араб Ага, че не може да ме хване. Петко, араб Хасан е подбрал наистина най-добрите черкези. Хванете го жив или мъртъв. Името Петко войвода и ножът в ръката му всявали страх в черкезите. Предай се, войводо, и ще те пощадим. Кажете на араб Хасан да пусне всички задържани. Хванете го, че избяга. Качва се на дървото. Сега ще го хванем, няма къде да бяга. Уф, падам! В крайна сметка, Петко прави една хитрина и хваща араб Хасан и като пише писмо до Одрин, казва на Вали Паша да освободи всички от затвора в срок до 24 часа. Цялата 1873 година минала в усилено преследване на Петковата дружина. Стой! На 22 февруари в планината Чандара, Еноско, капитан Петко само с 15 свои хора устоявал на пристъпите на 120 потераджии. Към септийските потери на Кара Галарите се присъединили и войскови части. За един месец Петковата дружина води 3 сражения. В Димотишко с една башибозушка орда, в Кърджалийско се сблъсква отново с редовна войска на 30 юни. След това дружината води и сражение в Гюмюрджийско. Момчета, да се оттеглим към железопътната станция. Деде Гачвере, сигурен ли си, че там ще сме на сигурно място? Едва ли!
да отидем при началникът на железницата, немецът Хуберт. Той е ужасно жесток човек. Да го накажем. Не е плащал заплати на работниците си. Ще им заплати всичко до последния грош. Не забравяйте, че станцията има и телеграф. Ще се обадим в Одрин. Навали, паша. Това долу не е ли линията на влака? Това ще не отведе в железницата. Не стреляйте, няма смисъл. Черкезите вече избягаха. Да им помилваме живота и те са хора.